Радио Бинар. Здравейте, вие сте с Метрополис. Аз съм Виргиния Стаматова. Темите в предаването днес. Статус на седмицата. В края на европейското си посещение сенаторът Джон Маккейн ще посети Берлин и лично ще сложи края на Северен поток. На фона на общата хаотика започват да си пробиват път все по-екзотични националистически идеи. Как се управляват спортните бази, наследени от социализма? Тема с продължение. Започваме с плувния комплекс Спартак. Разговор с Стоян Хранов, председател на Обединен спортен клуб Левски. Бумът на руски инвестиции, индивидуални инвестиции на Черноморието в навечерието на сезона туристически и имотен. Говорим с заместник-председателя на Националното сдружение недвижими имоти и управител на агенция Форус Емил Ганев. Статус на седмицата. Един служител на БАН написа в социалната мрежа Фейсбук, че в края на европейското си посещение сенаторът Джон Маккейн ще посети Берлин и лично ще спре Северен поток. Това, разбира се, е ирония. Двоен стандарт ли прилага Европа по отношение на Северен и Южен поток, или всичко е въпрос на защита и незащита на националните ни интереси? Няма да коментираме кой от двата варианта, Южен поток или шистовия газ, са по-работещи за България, но факт е, че вече две правителства се давят в газови конфликти на интереси и липса на смелост да се противопоставят и защитят своята позиция до край. Много често се усмихваме иронично на македонската националистическа пропаганда, но ето, че вече може да се смеем и на себе си. На 9 юни сайтът за оптимизъм и положителни новини BGNOW.EU, сега колегите ще покажат страницата от апаратната, публикува статия за българската история под заглавие "Българите стоят в основата на човешката цивилизация". Оказва се, че тази статия, чието съдържание може да се определи накратко като полет над кукувиче гнездо, е нещо като интернет фолклор, с крайно неприятен националистически привкус. Откриваме го поне на 20 места в интернет. Ще зачета само някои моменти, за да придобиете впечатление. Библията е откраднала българската история. Най-старата книга в света е древният български епос Чулман Толърлу, сказание за Чалман, написан 6000 години преди новата ера и разпространен от българския поет Кобан Баян 154 години преди Христа и така нататък. Сайтът BGNOW.EU публикува доста позитивни материали за България. Вероятно въпросната статия е качена от потребител, но все пак свободата на словото не означава даване на гласност на всякакви и най-вече на видимо неверни и несъстоятелни тези. За съжаление на подобно разпространение не се радват сериозни материали по темата българска история, а трябва, защото историята често се повтаря. Ако не искаме да зацикляме в една и съща газова, икономическа и политическа криза, добре е да си спомняме миналото и да си вадим поука от време на време. Няма нищо по-лесно, разбира се, от това да забравим близкото си минало и нищо по-вероятно от това то да ни споходи отново. Фактът, че нещо вече се е случило, не го вади от кюпа с вероятностите, а напротив, поставя го отново точно там. Интересно е, сякаш имаме някакъв исторически комплекс. Не харесваме близкото си минало и всячески се стремим да го разрушим, заличим, но търсим изворите на националната си гордост, като прекрояваме далечното минало, както ни е угодно. Както споменах в началото, предстои да видим един материал посветен на отношението ни към близкото минало, наследството от социализма, което нашата държава се налага да управлява неохотно. В началото на седмицата посетихме плувния комплекс Спартак, една емблематична сграда в София.
Комплексът отваря врати за първи път през 1968 година във връзка с провеждането на Младежката универсиада. Онова събитие, чрез което в България навлиза модерната младежка вълна на рок-музиката и хипи-културата. Във вида, в който познаваме сградата днес, тя е построена през периода 1984-1985 година във връзка с провеждането на Европейско първенство по плуване. След 10 ноември 1989 сградата е включена в активите на Министерството на вътрешните работи и дадена за управление на Обединен спортен клуб Левски. Поради значителния и размер, нейната разгъната застроена площ е около 15 400 квадратни метра, разположена е върху парцел с площ около 19 декара. Периодично възниква проблем с задължения за режийни, главно отопление. Разговаряме с председателя на Обединен спортен клуб Левски, Стоян Хранов, за Бермудския триъгълник, в който се намира тази иначе доста атрактивна сграда и за начините за ефективното й управление. Този терен, това е бивше сметище, това е било топливо и на края на София. Релси, прочи и така нататък. През този басейн, когато в България имаше плуване, са минали редица шампиони на България, призьори от световни, от европейски първенства. Водната топка на Левски тогава е била една от първите в София, в България. И след това басейна до 1985 година, когато има решение на правителството да се проведе Европейското първенство в София, се взима решение. И аз съм особено щастлив тук, 4 дена след този фрапантен и мащабен юбилей, който го направихме на стадион Васил Левски и прочее, се намериха автентичните документи от 1985 година. Тогава аз бех заместник-председател и отговарях за реалните неща в Левски. Басейният Спартак първоначално трябваше да се направи пълна реконструкция и това са проектите на един много кадърен архитект Стойчо Парушев. Два варианта и се взима решение да се направи открит басейн, пълна реконструкция. Отначало имаше друг за изпълнител и се прецени, че нашата строителна организация на Левски, с която аз се гордея, с помощта на редица строителни организации в София, ние започнахме реконструкцията на басейна. Басейна с парите са дадени инвеститор, тук пише Левски Спартак, но парите са от ПСФС, след това от общината и така се построи закрития басейн, като цялата за Европейското първенство го пуснахме, а след това се довърши с тази покривна конструкция. Басейна Спартак е един завод за здраве, освен за спорт и за здраве. От 1993-1994 година до сега на този басейн не е влезал 1 лев нито общината, нито от държавата. И аз се гордея с моите колеги тук, които работят, че въпреки тая конюнктура, ние запазихме басейна Спартак. Знаете какво е положението на този уникален комплекс ЦСКА? Това е престъпление. Рано или късно, аз утре ще ходя в парламента и преди да си тръгна, тъй като аз си изпълних дълга към българския спорт, към Левски, към МВР и към всички. И чувствам сили, че мога да работя. Но някои неща, които стават в държавата, аз не мога, и понеже съм независим човек, престъплението ЦСКА на Славия басейна е предоставен на една американска киностудия. На Мария Луиза
Сега басейна Мария Луиза от 6-7 години не работи. И не се знае кога, тъй като го продадоха. Аз съм за пазарна икономика, за демокрация, но не за пладнешки грабеж. И сега, за да се го върне общината, тя го е продала некога за 12 милиона, сега собствениците, които са, искат 60 милиона. На Диана Бат, където там не мога да ви кажа какъв е статута, но там е публично, частно, държавно, там се влагат пари, държавата за ремонти, за други неща. Ние тук, без 1 лев от държавата, ние този басейн го поддържаме. За да се поддържа и управлява тази така голяма, мащабна и хубава сграда, каквато е плувен комплекс Спартак, наистина е необходимо една немалка инвестиция и той първоначално е замислен по този начин. Днес в условията на пазарна икономика начините са най-общо два. Или публично-частно партньорство, или държавна субсидия. Но както чухте отказаното от господин Хранов, от 1994 година такава няма. В края на 1992 година се стига до подписването на договор за публично-частно партньорство с дружеството Спарта 2000. Тогава се направи едно сдружение Спарта с участието на Левски. Аз и сега, ако трябва да решаваме въпроса, пак по същия начин ще подходя. Пак по същия начин, защото без публично-частно партньорство, без участие на държавата, тук е абсолютно невъзможно. Инвеститор и акта на името на Левски Спартак. След това, преди 12-13 години, изчезва акта. И тъй като аз винаги съм читал, че МВР не е инструмент, ведомство на базата на политически сили, а това е държавата. И фактически собствеността се води принципал МВР. МВР се го прехвърли на общината, на областта и сега, оня ден бех в общината, викат въпрос уреден, викам не е уреден. И тъй като аз ежедневно се този въпрос. Значи, собствеността сега е държавна, с принципал да управлява общината. Общината се отказа публично да се занимава с басейна и аз чакам тук още 1 месец. За съжаление, като гледам как се развиват нещата в България, това чакане може би ще продължи. В момента ние тук около 6-7 спорта, 8 на Левски тук спортуват. Ние сме едно спортно сдружение в областта на футбола, което се занимава с обучение на деца, предимно в предучилищна възраст, но обхващаме немалка част и в началната училищна степен. И тук, по-специално на басейна Спартак, ползваме базата вече над 10 години. А басейна е едно уникално съоръжение, което се намира в центъра на София, удобно за много хора, които тук да доведат своите деца, а и самите те да спортуват. А ние успяваме като ползватели на базата да доведем толкова деца и да им доставим условия да спортуват, благодарение на преференциите, които ни предоставят. Ако не са тези преференции, ако са реалните изисквания за реалните цени, които трябва да се платят, вярвайте ми, тук няма да има сигурно нито едно дете и на нас ще ни бъде много трудно да осъществяваме такъв вид дейност. Тук тренират около 50 деца. Значи ние имаме 4 възрастови групи. Това са деца, момчета, юноши младша, за съжаление нямаме юноши старша и мъже. Държавата в момента е загърбила спорта и ние сами си организираме. Плащаме си състезанията, плащаме си наеми било за басейни, за другите спортове, сигурно зали и там каквото им е необходимо. Във Варна, например, ще ви кажа един пример, общината издържа басейна. Клубовете просто само тяхната задача е само да подготвят състезателите, което е огромна разлика. В Бургас е същата работа. Тук само в София е така. Сега, примерно, петък, събота и неделя бях във Варна.
Значи един отбор при нас е 13 души, аз един треньор пътувам, 14 и като взема един микробус, който си го плащам, нали, и един шофьор, 15 човека. Без да, значи само като плащам горивото за микробуса, защото го взимам без пари, ми е 2000 лева за 3 дена. През 2010 година одит на Сметната палата установи, че сградата се ползва от около 8 години или някъде от 2002 година от страна на Спортен клуб Левски без основание. Но също така е вярно, че и МВР през този период не предприема ефективни действия по изясняване на предоставените права за ползване. В крайна сметка басейнът беше затворен временно, а след това с решение на Министерския съвет прехвърлен към активите на общината. После общината отново даде комплекса, този път с всички правни основания, за управление на Обединен спортен клуб Левски. Но проблемът с режийните и необходимостта от неотложни ремонтни работи остава отворен и до сега. Междувременно се губят и доста документи. Както чухте, загубва се разрешение за ползване Акт 16, документ, в който е записано, че Спортен клуб Левски е инвеститор. Този документ е открит случайно малко преди 100 годишнината на клуба. Участието в европейските проекти и програми е най-силното участие, когато и общината е вътре включено и някакво сдружение. Ние продължаваме да се бориме да се установи собствеността на басейна. Този акт 16 на басейна, той изчезна по знайни и незнайни пътища. Защото този терен е най-атрактивният. Тук има 56 декара земя. И тук не ги интересува милиардерите басейн ли ще има. А тук беше целта да може да се саморазреши басейна и след това да направим още един мол като Хемус или еди какво си и прочее. Ние имаме всички данъци, заплати, дота, ток, води и прочее си плащаме. Ние не може да издържаме на консумативите. Дали сме предложение до министърката на спорта, уважаемата професорка Георгиева. Ние искаме да стане под ръководството на Министерство на спорта и след това Министерство на базата на закона и на прилата да го предостави на нашето сдружение тук, да го управлява. Басейна не може да се дели на парчета. Тук е Ваня Гешева, тук е Иляна Раева, тук се казах още 6-7 спорта. За всичко това трябва да има ясни очертани параметри на собственост и на взаимоотношения. Всичко друго е на базата на някакъв ентусиазъм и на базата на тия хора, тук, които работят. Те извършват геройска работа тук. Аз в името на здравето на хората и на децата съм пал един риск. Тук сутрин идват пенсионери от така наречения клуб здраве. Това са 40-50 човека. Пенсионери, хора, които са тук свързани с строителството на басейни. Ние пари не можем да им дадем, но при едни преференциални условия тук плуват. Ние тук през лятото на басейна сега ще ви покажат. Деца от с гръмначни изкривява. Аз съм един вече в над средната възраст оптимист и се надявам с ваша помощ и с помощта на други медии, ние да биеме на нова тревога. Аз чрез вашата медия, аз призовавам да се спаси басейна Спартак. Басейна Спартак. Тъй като затварянето на басейна Спартак ще бъде катастрофа. Той е в центъра, той с инвестиции от държавата или от общината може да бъде и да работи и успоредно с това да се прави тази профилактика и тези текущи генерални ремонти
И имаме, направени са проучванията. Тук трябва да се вкара минералната вода, която е на 1 километър и се излива в Перловската река. И така нататък, и така нататък. И понеже много съм в час в тези неща, аз си позволявам още веднъж да помоля софийската общественост, общината и управляващите да се вземат, реално да помогнат, но да се гледа сеира, как тук нещата леко по лека трябва обективни затикват. Това е едно престъпление. Аз лично няма да участвам в престъпление в затварянето на басейна Спартак. Говоря го най-откровено. Утре в парламента ще го взема. Аз съм човек с грешки. Един от най-грешни в български спорт. Но с мое участие и с усилията на моите колеги ние запазихме до 24 май Левски като организация, като 40 клуба обединени, които си имат своите проблеми. В България системата на спорта трябва да се възстанови. Нашата академия горе бълва най-много професори и доценти и прочее в Европа. Ние сме най-учената нация. Като завършите тия при него, при Венци и при другите мои приятели, какво става? Отиват или бодигардове, или в НСО-то горе, тъй като треньорската професия е сведена до минимум. Свързахме се по телефона с господин Николай Стойнев, председател на Стопанската комисия в Столична община и заместник-председател на Столичния общински съвет. Питам го какъв е статутът на прехвърлянето на сградата от активите на общината към тези на Министерството на младежта и спорта. Все пак решението за това от страна на Столичния общински съвет беше взето преди около 8 месеца, а няма никакво движение. Какво става? Първо искам да кажа, че басейна Спартак е уникален комплекс. Той е с застроена площ около 15 400 квадратни метра, които се разполагат върху терен от 19 декара в едно от най-хубавите места на София, в Южния парк. Пълният комплекс е държавна собственост. Той беше предоставен временно за управление на общината, но след конкурсите, които проведохме за отдаването му под наем, всъщност се оказа, че нормативната уредба не ни позволява да отдаваме обекта на лица, които могат след това да преотдават отделни части от него или да го използват съвместно с трети лица, което пък би им осигурило достатъчно средства за поддръжка на базата. Защото базата в крайна сметка се нуждае от много сериозни инвестиции. И за това, провеждайки съответните разговори, взехме решение да върнем комплекса на държавата, който всъщност е собственик на целия комплекс. И сега мисля, че в момента процедурата за това нещо трябва да се придвижи. Предложение на министъра на регионалното развитие, Министерски съвет трябва да вземе решение, така че Министерството за спорта да си поеме този актив. Правителството си отива, но все пак да се надяваме, че Министерството на регионалното развитие ще задейства процедурата и прехвърлянето най-после ще бъде извършено. Продължаваме с друга интригуваща тема от тази седмица. На 8-ми в интернет страницата на Deutsche Welle на български език се появи публикация под заглавие "Какво търсят руснаците в България?". Статията коментира инвестициите на руски частни лица у нас за закупуване на недвижими имоти. Има две цифри за предполагаемия брой закупени ваканционни имоти. Едната е в подзаглавието, около 300 000. Се казва, са закупените имоти от страна на руски граждани у нас.
След това се казва, че общия обем на руските инвестиции в България в тази посока за купуване на недвижими имоти е около 18 милиарда евро. Вероятно тази калкулация е направена на базата на някаква средна цена от 60 хиляди евро. Дали тази цена е вярна или не, това, разбира се, никой не може да каже, за съжаление, ще видите по-късно и защо. Не се споменава източника на тази цифра обаче. Както ще видим по-нататък в предаването, източникът вероятно е руското посолство. По-надолу в статията се цитира източник, Агенция за недвижими имоти BG Life, според която броят на руснаците, закупили ваканционни имоти у нас, се раздува до 700 хиляди души. И в двата случая не става въпрос, цифрата 300 хиляди и 700 хиляди, не става ясно за какъв период от време са закупени тези апартаменти. BG Life не посочва какъв е обема на пазара, но ако той остава 18 милиарда евро, тогава излиза, че средната цена на апартамент пък е някъде около 25 700. От една страна 60 хиляди, от друга страна 25 700. Виждате, че има една доста голяма разлика между тези цифри. За да разсеем объркването, се обърнахме към заместник-председателя на Националното сдружение недвижими имоти, господин Емил Ганев, който е управител на агенция Форус. Много е трудно да се каже точно какъв е броя на лицата, физически и юридически, които са закупили собственост, руски граждани, които са закупили собственост в България, тъй като данните, които има в агенцията по вписвания, трудно могат да бъдат прецизирани по начина, по който се вписват и описват в техните архиви. Освен това, част от хората регистрират компании, чрез които закупуват съответната собственост. Това също не може да бъде търсено по този критерий в агенция по вписване. Източници на информация, които се споменават в последните години, са посолството на Русия в България, като източник, който все пак има някаква информация за хората, които получават визи, за постоянно, за временно пребиваване. Вероятно имат и някакви анкетни листи, така че може би това е до някъде най-точният източник. Говори се за цифра от около 300 хиляди руски граждани, които имат собственост по Черноморието и не само, но в страната. Но доколко тая цифра е вярна, след като проверявахме в агенция по вписвания, трудно, пак казвам, може да се стигне до точна информация. Със сигурност има информацията, но критериите, по които може да се търси, са такива, че няма как да получим пълния разрез. Ние като ръководство на Националното сдружение недвижими имоти правиме разговори последните 1-2 години с ръководството на агенцията по вписвания точно за възможността за промяна на техния софтуерен продукт, който използват те, така че информацията, която е много ценна за пазара, изключително важна, да може да се чете по най-добрия начин и да няма изкривявания по отношение на пазара. И инвеститорите, на които им е нужна тази информация, и консултантите, които боравят с тази информация, да не могат да манипулират цифрите. Със сигурност опита и информацията, която имаме от колеги и от нашата компания, е, че большинството са на Южното Черноморие като интерес. Като че ли последните няколко години има насочване към градската среда, по-скоро отколкото към курортите, поради факта, че тяхната мотивация за придобиване на жилищна собственост е, че те прекарват по-дълго време от просто една ваканция в България. Част от тяхните семейства пребивават дълго време през годината, няколко месеца, повече от половин година. И поради тая причина на тях им е необходима цялата социална, инженерна инфраструктура на един град.
или малък, или голям, но все пак болници, детски градини, училища. Има вече искания в Бургас руско училище, т.е. за построяване или за получаване на сграда и от общината на училище за руските деца. Така че групата е доста сериозна, която пребивава постоянно или да кажем дълго време през годината. И това няма как да не се отразява и трябва да се съобразяваме с тая част от населението по Черноморието. Чува се постоянно руска реч. За тях е много подходяща България като дестинация за покупка и мисля, че сме на първо място и в момента по желание за придобиване на собственост в чужбина. Какво търсят руснаците? Как се преодоляват ограниченията за износ на валута от Русия? Продължаваме разговора с Емил Ганев. Различни са критериите, по които избират жилища, поради факта, че самата група руски граждани може да бъде разгледана на най-различни социални такива. Но има и интереси към малки жилища в не толкова prime location проекти. Тоест цената е водеща. Да речем, пенсионерите се нуждаят само от една спалня. Семействата търсят поне 2 спални, а по-заможните граждани, които предпочитат да закупят собственост, която не е апартаментна, т.е. жилищна. Т.е. тя е жилищна, но не е апартаментна, къщи с по-малки или по-големи дворове. Съответно пък те са по-високата група. Има и такива, те са по-малко като процентно съотношение, но има и такива. Имат доста и постоянно някакви ограничения и слухове за такива ограничения. Намират начин, така да кажем, че щом не секва интереса, парите са нещо, което винаги ще намери как да достигне до целта на собственика си. Така че, мисля, успяват да намират вратички, дали ще бъде с родни, дали ще бъде с някакво превода, дали ще бъде по други някакви способи. Но не виждаме някакъв драстичен отлив след подобни изявления на правителството в Русия или пък, да речем сега покрай кризата в Украйна. Също имаше един момент, в който по-скоро по-големите инвеститори, защото на пазара има и доста компании руски, които купуват парцели с цел застрояването им вече и с цел продажата на техни сънародници. Доста такива проекти вече стартираха дори по Черноморието. При тях по-скоро имаше едно ослушване, какво се случва и дали ще има някаква криза и в България, която може да попречи един път на тяхната инвестиция като строителство и втори път дали ще има още някакви ограничения по отношение на руските граждани за придобиване собственост в чужбина и специално в България. Има слухове и информация, че туристическия поток се насочва към Крим, към Сочи, да го кажем, насилствен подход от страна на правителството. Това доколко ще се случи, защото туризм малко много е свързан с пазара на имоти. Много често хората, които идват да почиват тук, използват времето за да реализират първите си огледи и даже някои от тях да реализират и покупка на имоти. Доста сериозен катализатор е пазара на имоти за много други сектори от икономиката, което е благодатно за държавата и за данъците, които евентуално ще реализира в последствие. Ако сте по-голям дребен инвеститор и искате да придобите няколко апартамента, цените му и района е не толкова атрактивен, не е близко до морето, проектът е все още не готов, може да стигне и до цени около 400 евро. Но същия успех може да се придобие собственост над 2000 евро. В голф дестинациите има клиенти, большинството са руснаци, които купуват в голф дестинациите в България. А те по морето са 3. Една от които е с вече бекграунд европейски шампионат. Нещо, което освен чисто жилищния ефект, има и ефект на
реализиране на доходност. Това беше всичко за днес от нас. Останете с програмата на Радио Бинар. Радио Бинар.